Здравейте, ютубъри, аз съм Илко977 и сега ще ви покажа. Днесният епизод се нарича къща. Просто къща. Къщата може да се направи. Здравейте, сега влезам в моя креатив свят. Или да си направим нов свят. Нов свят ще си направим. Ето, излизам от свята. Създаваме на нов свят. Креатив. Вижте нещо там, каквото иде нас и го създавате. В момента направих супер плосък свят, да няма планини и само 4 купчета е дълбок. Това е проблемът. За да стане по-бързо вашето взимане, например като са на креатив, като натиснете между мишката, скрола, си взимате примерно блока, който ви трябва, например нареждате някакви блокове, само че трябва да са блокове, които ви трябват и ще събрали много хора да правите, например, в някой дворец. Редите всички тези блокове, ето така. Съответно, другите играчи ги нямат. И вие като ги наредите така, махте си ги от вашия инвентар. Ето, както виждате, всичките ги махате от моят инвентар. И както ви казах, натискате скрола и взимате всичките купчета. Дори трева взех. Днесната къща ще я направим от каблстон. И ето го каблстонът. Взимате си каблстон. Първо направете 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на 10. И сега ще ви покажа моя начин за построяване на къща. Къщата се строи много лесно, просто ако искате може да направите, например, вратата да е по средата, както много хора я правят, може да си направите хаотично вратата. Ето това ще е за врата, само че тук трябва да е ниско. И например това двете ще ги направим за прозорец и ги закриваме и ще става прозорец. Това ще е лицето на къщата ни. Тази страна, например, отзад може да направим цялата в каблстон. Четирите купчета нагоре, които съм вдигнал, да са в каблстон. Моля да се абонамирате за мене, всяка седмица ще качвам нов клип. Тази седмица, защото имам малко работа и няма да мога да качвам постоянно клипове. Иначе всяка седмица ще качвам клип, нов клип ще. Пишете в коментарите, например, какво мога да правя. Вие да ми казвате, например, днешната тема аз съм си изписал къща. Ако вие не напишете тема, за която да мога да... Например, да строя. Примерно ми казвате блокове, ще помисля един ден, да видим какви неща мога да измисля. И де факто на другия ден ще снимам. И абонирайте се за мен, пак казвам. Ако може да ги лайквате, да пишете коментари, дали ви харесва, дали не ви харесва. За да знам какво да правя другия път, да се уча в същия дух да продължавам или да може да се променя малко, за да ви е по-интересно на вас, зрителите. Ако лайкнете, ще правя още видеоклипове. Ако не лайквате, пак ще правя видеоклипове, но с моите. И за това ви казах, коментирайте, пишете какво да правя, по ваш избор е. Всичко, което мога да направя аз, ще го направя. Но, например, ако ми кажете нещо, което никога не съм чувал за него, няма как да ви го направя, защото и аз не съм чувал за него. Но, например, къщи, самолети, коли, хотели, такива неща мога. И пак ви казвам, абонирайте се за мене. И ако искате лайквайте другия видеоклип, вие ще го изберете на каква тема ще е. Този клип днес аз съм си го избрал, пак казвам.
Защото исках да снимам нов клип. Това ми е втория клип, буквално ми е втория клип. За първи път снимам така клипове, защото снимали с мои приятели, но не сме се занимавали да ги качваме. Не сме правили нищо по тях. Ние просто някакви неща правихме, които всеки може да направи. Показахме как се правят кирки, брадви, лопати, мечове, но това вече всеки, който играе Майнкрафт, трябва да знае как се правят тези неща. Защото един човек, който не знае как се правят тези неща, значи не е Майнкрафт. Майнкрафтър, съжалявам за грешките ми. И ето стигнахме до покрива вече. Покрива може да си го направите по вас стил, може да ви е гладък. Аз моя покрив го обичам да си ми е ето такъв. После отгоре, за да стане още по-ефектно, само че си го правите с хубав. И сега може да го направите с, например, другото като това, което го правя за второто тигнато, може да го направите с нещо друго. Зависи какво имате, например, ако имате диаманти, може да си направите диамантени блок, но на Survival малко трудно се намират диаманти, но се намират. Лично аз в моят Survival, който си играя, съм си намерил диаманти, имам диаманта на кирка, всичко там, които неща ми трябват. И пак ви казвам, лайк, комент. И ето това представлява къщата, но сега ще трябва да оправим този прозорец, защото не трябва да е толкова висок. И тук мислиме да направим една лека тераска. И от тук ще хванем едно... Вау, много широко стана, значи без това. Значи ето, някаква е такава малка тераска ще бъде. Както вече всички знаят, аз обичам да си слагам основи, защото всички хора ме питат, добре сега, ако в реалния живот си строиш къща, ти ще я направиш ли с основи? Аз, както винаги им отговарям с да. И те, много от моите приятели ме питат, но защо не ги правиш и на Майнкрафт така? Защото правя някакъв навес, просто е така като този. Без да вдигам нищо, както сега направих колони, за да мога ушким да е по-стабилно. В реалния живот трябва. Докато в играта може да си строите където искате, както искате, няма да си падне само, ако не го щупите или не гръмнете TNT или не го вземе някой друг. Ако сте сервер, но ако сте сами, няма кой да ви го бутне. И сега вие определяте другият клип на каква тема ще е днешният клип. Аз го избрах къща. Ще я построя просто, няма да я обвиждам. Ще сложа прозорци, някакви торчове, факли. Ето факли на български, на английски си е торч. И така, сега ще направим едни стълби, за да може да се качим до горният етаж. Съжалявам, малко бърза. Горе, например, парапета може да го направим от стъкло. Например, мога да направим от желязо, камък, от стъкло, от всичко. И сега дойде малко да помислим тук. Вземем стълбите да го направим както си трябва. Ето ги стълбите, виждате ги. И ги слагаме тук. И точно на това купче ще трябва да има стълба за нагоре. Ето ги, чупите тези две купчета, за да може да излизате. Но както знаете не е това. За да стане по-добре, мога да направите с две купчета надолу. Да ви е широко, например да не е тук тази височина.
а да почнете от тук ставите, за да може да ви дойдат две